България ще създаде регионален координационен център, който ще управлява газовата и електропреносната инфраструктура в региона на Югоизточна Европа. Това заяви вице-премиера и министър на финансите Асен Василев, който заедно с министъра на енергетиката Александър Николов вчера бе на посещение в Брюксел. Следващата стъпка е да бъдат направени общи покупки на газ заедно с останалите страни от региона, посочи вице-премиера. От кои държави можем да разчитаме за доставки на алтернативен газ? Ще коментираме сега с Славчо Нейков от Института за по енергиен менеджмент и Галина Александрова, главен редактор на 3A News. Казваме добро утро на Славчо Нейков. Онлайн ще включим Галина Александрова малко по-късно в разговора. Какво всъщност, как оценявате тези договорки наистина за този хъб, който е нещо иновативно и би трябвало в много кратък срок да бъде изграден? Две седмици. Ами аз първо бих искал да, така, да отправя поздравление към вице-премиера Василев, ако наистина е постигнал такава договорност, за която споменава вчера, защото безспорно една такава стъпка ситуира България в съвсем друг геополитически, икономически и търговски контекст. Разбира се, както каза и вашият предишен събеседник, дяловете в детайлите. Това се отнася и за тази ситуация. По принцип, само да спомена, че подобни идеи, свързани с създаване на хъб и на въобще на координационни центрове, не са нови. Някои от тях вече имат и своята реализация. Това, което беше интересно в случая, беше обявената идея, че в общи линии в рамките на около месец този хъб, този център не само ще бъде изграден, но той ще започне да се занимава и с една от възловите теми, която се поставя на европейско ниво, а именно договарянето на доставки на природен газ. Сега, честно казано, на мен лично ми се струва малко амбициозно от гледна точка на времето. Вие сте бил радетел на подобна идея преди години? Да, аз съм се занимавал с подобен тип идеи. Разбира се, това беше преди 12 години, когато нямаше война. Ситуацията беше доста по-различна. Беше, между другото, след спирането на газа през 2009 година. Така че от днешна гледна точка ситуацията е коренно различна. И можем само да пожелаем успех в това отношение. Интересното е също така, че става дума не за газов център, а става дума за енергиен център. Т.е. говори се не само за природен газ, говори се също така и за електроенергетика. Така че предстои да видим какво ще се случи, но хубавото е, че Европейската комисия е зад България в тази инициатива. Добре, нека да включим сега и Галина Александрова, главен редактор на 3 News. Добро утро, казваме. Вие как коментирате тези общи покупки на газ заедно с останалите страни от региона? Добра идея. Реализацията обаче. Идеята е много добра, още повече, че от Европейската комисия подчертаха, че това е първият пилотен проект и част от регионална, от европейска платформа за общо закупуване на енергия. Това, което е така леко обезпокоително и на мен също ми се струва твърде амбициозно като задача, която трябва да се изпълни в рамките на няколко месеца. От това, което Европейската комисия изпрати като информация, се разбира, че първоначално този център ще бъде създаден от експерти, които ще разгледат нуждите от газ и електричество, техните цени и потоци, както и инфраструктурните аспекти. Това означава, че първо трябва да се направи един сериозен анализ, след това да се уточнят, да се идентифицират и да се уточнят кои са така наречените дефицити, има една модерна дума напоследък. Тоест, къде в инфраструктурата има липси и трябва да направят нови връзки. След това вече да се уточняват цени, количества и по какъв начин ще става търгуването на енергията. Според мен това е амбиция, която може да се реализира в рамките на
тази година, но в никакъв случай тя може да започне работата си, работната група, още през май, както се предвижда, но до конкретни действия в рамките на региона най-вероятно ще се стигне към края на годината или в най-добрия случай преди да започне отоплителния сезон. Добре, връщаме се обратно в студиото. Наистина имаме въпрос как ще достигне този газ в България, алтернативни източници. Могат ли всъщност да се облагодетелстват много различни препродавачи? Въпросът за схемата, по която би пристигал този газ и по която би се търгувал, е така доста многопластова, защото ние в момента имаме фактически една много конкретна ситуация, която е свързана с факта, че от руска страна едностранно беше преустановено подаването на газ и която ситуация налага бързо намиране на решение с оглед на конкретния казус, докато въпросът, който вие задавате, е от малко по-принципно естество. Така че аз се надявам той да бъде така достатъчно добре обмислен. Що се отнася до възможностите за снабдяване с газ, редица колеги вече предложиха доста варианти. Дори на най-високо политическо ниво вече се чуха конкретни предложения. Президентът Байден лично каза, че България и Полша не трябва да се притесняват и че има възможност и САЩ да се действат за доставката на специално на втечнен газ. Явно основният поглед е свързан с втечнения газ към момента. Знаем, че и правителството има конкретни планове и конкретни действия в това отношение. Но пак подчертавам, много е важно да разграничим моментната ситуация, реакцията и конкретно спасяването на този бизнес, който е пряко зависим от доставките към днешна дата, от това какво ще стане в бъдеще. Защото опциите за снабдяване с втечнен газ в световен мащаб са доста големи. Хубавото е вече, че, така да се каже, България има стъпка в това отношение, чрез ползването на изградени терминали в Гърция. Паралелно с това обаче се говореше дори за слапови сделки с Румъния срещу електроенергия, което е друга опция. Така че варианти има. Важното е да се направи едно добро планиране и при това без емоции. Ако позволите в тази връзка само един принципен коментар. В това време, в което живеем, където динамиката е изключително голяма и на правителствено ниво се предприемат много и разнопосочни стъпки, които се оценяват различно, аз мисля, че вече е крайно време въпросът да бъде наистина внесен в парламента, където да се отдели икономиката и икономическите принципи взаимодействия. Безспорно има много политика в целия този процес, така че за мен мястото, на което да се обсъдят всички тези въпроси, вече определено е парламентът. Има такава инициатива от парламентарни групи вече в това отношение. Между другото, аз също предложих още през декември месец на председателя на парламента да се проведе едно обсъждане именно на парламентарно ниво в контекста на цялостната енергийна политика, част от която е газа. Разбира се, от днешна гледна точка газът ни захлупи, така да се каже, като тема. Добре, според енергийния министър Александър Николов, ако регионалният хъб заработи, цената на газа няма да се повиши, предположение на вицепремиера Василев, че дори може да бъде по-ниско. Как? Ако имаме алтернативи, които са втечнен газ, който знаем, че е по-скъп, какво точно такива слапови сделки или стойността на този хъб могат да поевтинят газа? Ами, нека да не забравяме, че от гледна точка на източниците на природен газ, първо спрямо тръбния газ действа борсова търговия, нали? Където борсата до голяма степен диктува нещата. По отношение на цената на втечнения газ също има конкуренция, така че най-вече пазарът ще реши тези неща. Аз нямам никаква представа на база на каква информация министърът се ангажира
с цени в тази ситуация, защото динамиката е много голяма. Тя между, динамиката между другото и нагоре и надолу по отношение на цената на газа. Така че надяваме се, че пазарът ще бъде този, който ще определя цената. Това е най-добрият критерий. Пак казвам, аз нямам никаква идея на база на каква информация министърът се ангажира с числа. Добре, същите въпроси към Галина Александрова. Оптимистично звучи наистина, но възможно е да се запази цената на газа всъщност и евентуално пожелателно да стане и по-ниска. Ами, запазването на цената на газа е доста странно, защото в момента наистина динамиката е невероятно голяма. В сряда имахме повишение на фьючерсите на газа в Европа с 4%, 4 и нещо. Днес имаме, т.е. от вчера имаме намаление. Днес вероятно пак ще има някакво повишение. Така че пазарът определя цените. Въпросът е там, че по принцип тръбният газ е по-евтин, защото има по-малко разходи по неговото транспортиране. От друга страна обаче тръбният газ, който взимаме от Русия, също доста поскъпна, така че не може да се каже вече дори да купуваме руски газ, че ще купуваме на най-ниски цени, тъй като той е поскъпнал в рамките на Европа и в Русия около два пъти от 2021 година до сега. И това е за няколко месеца. Добре. По принцип, да, ние ще разчитаме на газ, който ще се на втечнен газ, но само на такъв газ ли можем да разчитаме? Система за неговото втечняване в Гърция е с много нисък капацитет, около 6 милиарда. 3 милиарда за България означава да изкупуваме половината капацитет от гръцката система, което всъщност не е решение и едва ли може да стане. И според мен, за да имаме по-нормални цени, би трябвало да използваме всички реверсивни връзки с Турция, но това означава да се сключи споразумение с Турция за купуване на природен газ и да се запазят капацитети с Румъния също. През Румъния да можем да получаваме природен газ. Това са ни варианти. Добре, много благодарим за това включване. Галина Александрова, главен редактор на 3N News. Връщаме се обратно в студиото. Кои са наистина другите? Няма ли да купуваме отново всъщност руски газ? И как коментирате пък предложението на икономическия министър Корнелия Нинова, че трябва да се сложи таван на цената на газ? Не, аз съм против всякакви такива непазарни мерки. Аз смятам, че дори парламентът прие едно противоконституционно решение, не само противозаконно, но и противоконституционно, свързано с мораториума върху цените на електроенергията. По принцип, пазарът трябва да диктува нещата, а въпросът за социалната политика е съвсем друг въпрос. Той трябва да се решава през социалните, а не през енергийните, не през пазарните функции, свързани с държавната намеса. Така че аз лично съм против подобен тип стъпка. Но ние не трябва да забравяме и нещо друго, защото в момента Галя правилно коментира за тази конкуренция между тръбния газ и втечнения газ, но да не забравяме, че газът вече е в конкуренция и с други енергийни източници, специално и ВЕИ-тата, например. Така че трябва да разглеждаме развитието на газовата тема и в този контекст за декарбонизацията като цяло, защото пак казвам, ние сме в една моментна ситуация, която надявам се ще бъде преодоляна скоро, но трябва да я гледаме в рамките на общата енергийна политика, а не само от гледна точка на газа. Така че в резюме аз съм против всякакви слагания на тавани. Не смятам, че това е правилен подход, но същевременно държавата трябва да влезе много активно в ролята си за целенасочено подпомагане
за целенасочено съдействие на тези, които имат нужда, включително и бизнеса. Ето, защото например, там вече говорим наистина за поскъпване на стоки. Говорихме в изминалия ден с Щерен Ножаров. Има конкретни бизнеси, които не само че разчитат само на газ, а не бива да спират производство. Точно така. А и в това отношение правителството обяви, че има конкретен план за действия в подобни ситуации. Важното е този конкретен план да има конкретни измерения за конкретните потребители. Тоест правителството да обясни, например, на собственика на един стъкларски завод, или метеопреработващ. Да, или химически и така нататък, нали, който пряко зависим от, само от газ, както вие споменахте. Какви са конкретните стъпки за него в конкретния случай, за да се преодолее тази кризисна ситуация? Паралелно с това, разбира се, трябва да се търси тази обща политика, за която говорихме. Нали? Какво следва от тук нататък по отношение на алтернативите? Славчо Нейков от Института за енергиен менеджмент в студиото на България сутрин.